Не. Ние трябва да останем и да го защитим. Трябва да се борим. Тогава ще се бием редом с вас. Вървете и се пригответе. Не се страхувай за нас, Кай. Всичко ще бъде наред. Иска ми се все още да владеех силата си. Аз бях повелител на огъня. Можех да запаля нов огън просто... Ей, така! А сега? Вече не можеш ли? Не. Една магиосница на име Асвиира открадна елементните ми сили. Не се притеснявай, Кай. Елементната сила идва отвътре. Също като смелостта. Понякога намалява, но понякога нараства. Тя не може да бъде открадната. Сигурен съм, че вече я няма. Което идва отвътре, отново ще се появи. Само му дай време. Те са толкова много! Можем да ги отнесем! Да! Пригответе се за забавление! Какво да отнесем? Какво да приготвим? Това! Сещаш се като купонът започва! Тупаник! Битка! Не го разбрах! О, няма значение! Просто ме следвайте! Тези от лед ли са направени? Някои са вледенени войни, а други са само лед. Видя ли това? От лед са! Видя ли това? Да, видях. Сякаш ледът го контролираше. Кай! Опълчвате се на ледения император! Или ще му се подчините, или ще загинете! Всичко свърши! Вие загубихте! Приотихте новодошлите! Не трябваше да се опълчвате на императора! Огънят! Той отива при огъня! Спрете го! Не! Вие спечелихте битката! Но без вашия огън сте загубили войната. Оттегляме се!